Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Днес продължаваме да разговаряме по темата за духовните връзки. Темата, конкретно която днес искам да разгледам, е свързана с това какви са нашите чисто човешки усещания, когато се срещнем с връзка от духовен тип и каква е готовността ни. Дали сме готови за такъв тип връзка или не сме готови. Какви са усещанията по чисто човешкия начин при връзка от духовен тип? Първото и най-важно усещане е усещането за радост. Понякога тази радост може да е много силна. Т.е. като еуфория. А понякога може да е тиха радост. Т.е. цялото ни същество да е изпълнено с тази радост и ние да се усещаме вътре в себе си щастливи. Второто усещане е свързано с една вибрация, като от електрически ток. Какво имам предвид? Човекът понякога усеща все едно някаква тръпка минава през цялото му тяло. Това се получава, когато той разговаря с другия човек, независимо дали го прави по телефона или в близък контакт, или докато пише по интернет. Това е също едно много характерно усещане. Третото усещане е свързано с споменът за някого. Какво означава това? Ние срещаме един човек, когото не познаваме, когото не сме виждали никога, и в контакта с него изведнъж този човек ни се струва страшно познат. Все едно сме го познавали от години, все едно сме се разделили с него вчера, все едно той през цялото време е бил в нашия живот. Това е също характерен белег. Четвъртото усещане може да е свързано с така наречените ключови думи, които по някакъв начин да кореспондират с нашата душа. Какво имам предвид? Понякога четем текст от една книга и този текст за нас звучи като послание. Все едно ние разбираме всяка дума, която този човек е написал. Все едно той е написал тази книга за нас. Ние я прочитаме и изведнъж нещо вътре в нас се случва. Изведнъж ние сме осъзнали нещо важно, изведнъж ние сме разбрали, че това е нашият човек, че всъщност ние отдавна сме чакали това послание от него и ние сме щастливи, че по този начин сме го срещнали. Понякога думите в една книга или в даден разказ, ако щете, в дадено есе, изиграват ролята на код, който отключва нашата душа. Понякога този код може да не е вербален, т.е. той може да не е свързан с езикови средства, а да е свързан с неезикови такива. Например, поглеждаме една картина и там откриваме отговорът. Или тя има специално послание за нас. Или чуваме едно музикално произведение и всъщност ние разбираме, че там е заключено едно послание за нас, което, когато го получим, отключва нашата душа. Тоест, той е изпълнил ролята на код. Петото усещане, по чисто човешкия начин, е свързано с така нареченото активиране на силата на мисълта. Когато срещнем другата душа, която е с подобна честота и вибрация на нашата, изведнъж силата на мисълта вътре в нас се активира. И ние можем едновременно да си разменяме думи, изречения. Това е по един невербален начин. Когато единият човек се намира
в единия край на света, а другият се намира в другия край на света, ние можем да разговаряме по този странен начин, който е на базата на фотонния принцип. Аз ще направя специално отделно видео за фотонния принцип, защото той е в основата на духовните връзки, но тогава ще обясня по-обширно какво представлява самата фотонна връзка и самия фотонен принцип. Но по този начин, на базата на фотонния принцип, едната душа може да разменя с другата душа не само подобни послания, като думи и изречения, но може едната душа да се докосва, образно казано, до другата душа. Да я пипне, да я помилва, да я прегърне в такъв смисъл. Това са много интересни неща, на които ще се спра в едно от следващите видеа. Много важно е дали когато срещнем духовната си половинка, ние сме готови да я срещнем. Това е един от най-важните въпроси. Защото по онова, което съм изследвала във втората ми книга "Духовните връзки", аз открих, че някои хора имат желание да срещнат духовната си половинка, но не са готови да го направят. Какво имам предвид? Човекът е готов да срещне своята духовна половинка, ако е установил, че има нужда от споделяне, което да е на всички нива. Духовно, интелектуално, емоционално, сексуално. Ако той вътре в себе си не е установил тази нужда от подобно споделяне, той не е готов. Когато изпитваме нужда да помълчим заедно с някого и изпитваме копнеж този някой да бъде близо до нас, но онова, което изискваме от него е не да разговаряме, а да оставим нашите души да разговарят помежду си, тогава ние сме готови за духовна връзка. Ако ние сме се извисили над материалното в нашия бит и делник, ако ние имаме други интереси, които да са духовни и интелектуални, ако ние имаме вътрешната нужда да споделяме тези интереси с някой, който говори на нашия език, образно казано, тогава ние действително имаме нужда от духовен тип връзка. Ако в нашия живот ние сме получили вътре в себе си едно чувство на спокойствие и на хармония, ако се радваме на най-различни дребни неща, които ни съпътстват в бита и делника, това означава, че ние сме готови да срещнем своята духовна половинка, защото нашата душа е усетила спокойствието и хармонията, т.е. нашата душа е готова да привлече към себе си душа, която е на подобна честота и вибрация. Какво да правим обаче, ако не сме готови за среща с връзка от духовен тип? Питате се, има ли такива случаи? Да, за съжаление, в онези изследвания, които направих, аз срещнах и подобни случаи. Според космическите закони, ако ние не сме готови да се срещнем с връзка от духовен тип и страхът ни ръководи от това нещо, което е непознато и неизвестно за нас, ние в никакъв случай не бива да осъществяваме подобна среща. Защо? Защото подобна среща означава, че ние имаме собствена енергийна идентичност и ние срещаме подобна на нашата енергийна идентичност. Тези две енергийни
цялости, така да ги нарека, трябва да се слеят в едно и да се получи една обща идентичност. Когато човек не е на достатъчно високо ниво, т.е. когато душата му не е достатъчно издигната, той може да напакости не само на себе си, но и на другия човек и респективно на другата душа. Тогава се получава не по физическия начин пакостене, а по един чисто енергиен начин пакостене, при което душата, да речем, ако ние сме по-ниската вибрация, малко по-ниската, а другата душа е малко по-издигната от нас, ако ние не сме готови за тази връзка, това се връща като бумеранг към другата душа и тя носи своите последствия от тази среща с връзка от духовен тип. Всичките тези последствия по-нататък аз ще ги разгледам в отделно видео. В поредицата от видеа аз се старая да обяснявам на всички вас по кой начин ние да установяваме дали конкретната връзка, която имаме или която срещаме, е от духовен тип или не е такава. Какво да бъде посланието към вас на края на това видео? Нека да бъдем готови да срещнем онези души, които ни търсят и минават през времето и пространството, за да ни намерят и да се срещнат с нас. Нека да бъдем осъзнати и да знаем, че в нашия човешки живот съществуват много други неща, които са невидими, които не са свързани с нашия чисто материален живот, тук като човешки същества, защото ние имаме една друга страна. Това е страната на нашата душа, която все още не е достатъчно изследвана тук на Земята. И тази наша душа, която е слязала от отвъдното, се стреми да срещне подобна на себе си чистота и вибрация и е щастлива, когато я открие и когато тази среща се осъществи, защото заедно двете души образуват едно общо, енергийно, духовно, емоционално, интелектуално цяло и това цяло преминава през страдания и изпитания, преминава през бита и делника, преминава в отвъдното и се връща отново тук на земята, но по нов начин, защото водещото в това цяло е любовта и когато човек е познал своята духовна половинка, когато се е слял с нея, когато се е получило това прекрасно споделяне по божествения начин, той се е докоснал до Бог, т.е. до първоизточника. Той изпитва вътре в себе си радост. Той е щастлив, че чудото днес се е случило точно за него. Той се усеща благословен, че Бог му е дал подарък или награда в срещата с неговата духовна половинка. Той иска да прегърне целия свят и тази любов, която е получил от тази своя среща с духовна половинка, иска да я предаде на всички нас, за да можем и ние, къпейки се в тази любов на споделянето, да се стремим, да търсим и да получим споделяне по духовния начин с духовната си половинка тук в нашия човешки живот. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео, посветено на духовните връзки. Довиждане!